Здравейте на всички! Ден 18. Къщата вече е готова с накован сачак отгоре, летви, ротоблас мембрана, най-високо качество, 270 грама на квадрат. Работим само с качествени материали. Подготвяме я за керемиди. Тон дах, такива си е избрал клиента. Това ще го прави друга бригада, а ние от други ден почваме да умасляваме къщата отвън. Като се я боядисаме, ще изпратя друго клипче в мрежата. За сега, чао от мен! Все пак, ако сте любопитни как се получава малко по-отдалечен план, миналия път не я снимах така. Така че ето. С 6 метрови тавани. Еха, много яко стана. Довиждане и до нови срещи.